Често шофиращите знаят, че традиционните предупредителни триъгълници са трудни за инсталиране и трудно се виждат от следващите превозни средства при аварийни ситуации, което често води до по-сериозни вторични инциденти. Ако обаче държите това в багажника си, едно просто натискане активира 68 мигащи светодиода. Високопропускливият метален материал осигурява ясна видимост дори в гъста мъгла или силен дъжд, като силно предупреждава следващите превозни средства да избягват сблъсъци. Той предлага и 5 режима на осветление за лесно маневриране на кръстовища. Мигащият авариен сигнал SOS на тази предупредителна светлина е винаги готов да реагира на различни опасности. Тя функционира и като мощно фенерче за нощни ремонти или ходене на тъмно и дори може да зарежда телефона ви, за да се предотврати загубата на контакт, докато чакате спасителна помощ. Тя е изработена от водоустойчиви и топлоустойчиви материали, осигуряващи над 6 месеца употреба с едно зареждане. Тази година е критична за безопасността. Закупете директно от производителя сега, купете един за вашето семейство и приятели още днес.